Ти влюбен си в слънцето и трепкаш. И раснеш в тая безнадежна обич. Ти цял ден го гледаш с възторжен поглед и мислиш го в нощите и го чакаш на изгрев с отворени очи. А то върви по своя вечен път и гледа към прозрачната безкрайност и нежно се усмихва на звездите. Не знай, че красотата му те грее. Не знае, че живееш ти дори. Но щото й. Ти бликаш, ти разтваряш под пламъка му медни цветове. Пчелите пеят, вятърът те люлка като в лека сватбена кола. И ето, че тъмнее, наедрява и свежда гугла твоя тежък плод. А после идват мравки и мушици и всякоя отива си с нещо. Пристигат шумно рошевите птички, кълват зърната пълни с благо мляко и литват си щастливи в своя път. Така завършва всякоя любов. Сърце безумно. Слънчоглед е мой. И все едно, била ли е щастлива или злочеста, тя остава помен. Оставя в живота трайна дири от блясък, от копнеж и доброта.